Здравейте, хора! Така, искам да ви кажа, да ви спомена една лоша новина. И тия деца, които са на 10 години, им препоръчвам никога да не правят вкъщи или където да са телефонни шеги. Защото чух, че едно дете от нашата махала, от нашия град, и аз съм от Пловдив и ще ви кажа нещо, никога не го правите. Защото безриско се обадил на полицай. И този човек, и това дете, моят приятел, като се обадил, те такова ли, последвали адреса му и му влезнаха в къщата. Така че, умолявам ви се да не се случи това на вас. Просто, ако ви се случи нещо, не знам, аз не съм виновен. Така, моля на никой да му се случи такова нещо и приятен ден. Всички да са си добри и слушайте майка си. И тия деца, които са на 10 години, да слушат майка си и баща си. Довиждане.